ми добре дошла в джуджи тест. Само и това мога да ти кажа. И такъв има, да. Ще те мъча сега. Сложна задача. Няма нищо, ти ще се облегнеш тук на кучето, то ще ти помогне. Това е джуджо. Така, как се представиш пред хората? Първият ми въпрос. Като самата аз. То е достатъчно, викаш. Знаеш, аз никога не искам да бъда различна, защото то личи. Нали, да се представям по един начин, да, па всъщност да съм друг. Да. Така, прясно изцеден сок или вино? Вино. Тук съм предпочитам. Съгласна. Да. Рок или блуз? Рок. Кафе или чай? Кафе. Аз си мисля, че не е добре много за кожата да се прекалява с кафето, ма щом ти не, го казваш. Не, но пък, значи... виж сега, в кафето се съдържат много антиоксиданти, така че това също, ако погледнем от тая гледна точка, значи си пием добре, спокойно, да, кафе, защото аз съм на кафе повече, отколкото на чай. Така, торта или купа с салата? Торта, но по повод предишния въпрос, всичко е в дозата. Така е, това съм абсолютно съгласна с теб. А коя храна не би яла никога? Зле приготвената. Това също е много хубав въпрос и аз трябва да ти кажа, че съм впечатлена от него, защото никога не бях мислила по този начин. Ами да, защото ако храната е приготвена добре, всъщност няма лош или безвкусен ингредиент, ако той е направен както трябва, да, и приготвен както трябва. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Ох, много, много сложен въпрос. След лек спорт на дивана, добре, пред телевизора. Лекичко с филмче, точно така. Роман или филм, разбира се, този, нали, следващия роман, въпрос. Роман, предпочитам. Късмет или много работа? Много работа. Да, то при тебе е видно. Така, лидер или последовател? Лидер. Промяна или си стоим в зоната на комфорт? Единствено и само промяната води до прогрес. До прогрес. Много хора обаче се страхуват от промяната. Е, да, защото излизат извън зоната на комфорт. Но мен, но това всъщност ми е предизвикателство винаги. Да, и природата е тази, която се променя непрекъснато и се обновява. Ние трябва да сме в комфорт с нея. Така, любима част от денонощието? 6:30 сутрин. Тук вече ме загуби. Не, сори. Би ли живяла на Марс, ако имаш такава възможност? Много интересен въпрос. Бих отишла, защото съм любопитна и обичам пътешествията, но дали бих живяла, бих ти казала след като отида. Обичам много Земята, да знаеш. Прекрасна е Земята. Ако има къде да пътешестваш на Марс, може да се замислиш, нали? А какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Също много интересен въпрос. Ще го приготвиш добре. Ще проуча всички рецепти и тогава ще се опитам да направя нещо. А може ли да плачеш под вода, Радина? Ох, колко труден въпрос. Трудно ми е да плача и под вода сигурно ще да е още по-трудно. Трябва да пробвам. Добре, ако срещнеш златната рибка, и това е финалният ми въпрос на Джуджи Теста, какви три желания ще си пожелаеш да ти сбъдне? Знаеш, и винаги си пожелавам първо да съм здрава. Нали, това ми е първото желание и това си го пожелавам винаги пред някой хубав празник. След това си пожелавам моите близки да са здрави. И третото нещо, което си пожелавам, да продължавам така, както сега, да имам любов към работата, защото това ме вдъхновява, и да имам любов към пътешествията, което ми е нещо любимо. Аз мисля, че и двете са ти заложени просто от както си се родила, така че всичко ще... Няма нужда от златна рибка, това искам да кажа. Винаги има нужда, винаги. Да. Добре, много ти благодаря, че беше гост и в предаването ми, и сега в Джуджи Теста. Пожелавам ти всичко това, което си пожела към златната рибка да ти се случи, и още много от това. Благодаря ти. И аз ти благодаря много.